Когато отворихме вратата, беше тъмно. Дори и за нас. Стъпка в неизвестното. Крачка в модерните 3D технологии. Екип от експерти, въоръжен със знания, амбиция и въображение. Амбициран да освети тъмнината, в която влезе. Амбиция, с която зареждаме нашето любопитство. И това на клиентите. Видяхме как модерната технология на 3D печата може да бъде в помощ на индустрията, дизайна, архитектурата, строителството, медицината. Вече разполагаме с повече принтери, с нови и различни материали и различни методи за печат. Разбрахме какво можем да направим, но и как да го направим така, че клиентите ни да получат това, което очакват. Една идея, нарисувана или скицирана, получава форма и обем. Сграда, статуя, промишлен детайл. Всичко е възможно. 3D сканиране. Модерно, иновативно, загадъчно и забавно. Собствен 3D портрет. Модерният подход. Сканиране, обработка, моделиране, 3D печат. Имаме интересна цел – да ползваме нашия опит и техника, за да дадем обем на идеи, като ги отпечатаме на 3D принтер. Дълготрайното партньорство е приоритет за нас, защото една идея ще породи нова, и нова, и нова. Искаме да сме част от тази магия.